Здравейте, казвам се Мария. Избираме за 10-та поредна година хотел Сиена Палас в Приморско, защото това е нашия фаворит като хотел. Първо, защото се намира на много близко отстояние от северния плаж, буквално на 5-7 минути пешеходно отстояние. Второ, защото хотелът разполага с всичко най-необходимо за перфектната почивка. Като се започне от басейн, ако не се ходи на плаж, има какво да правиш в хотела. Като продължим за лошото време, има страхотен, уютен спа-център с всички екстри на спа-центъра. И с ресторант, в който можеш да избереш фулборд, халфборд, който както му е удобно. Всичко е много вкусно. Препоръчвам го от все сърце на всички, които още не са дошли, да знаете, закъсняли сте.